И какво става, хора? Аз съм Дафи, днес снимам в PvP България с Freedom. Кажи си на YouTube. Хай. Хай. И така, днес ще правя малко PvP. Ето го вчерашния сет, дет спечелих. Прот тройка, направих си вече хелтки. Странички 5 годинки, малко храна. Меча не е много хубав. Сега нека кажем хи на YouTube. Кажете хи на YouTube. Шарк не стрие Шепард. Я на сини Шепард. То скочи, пием. Качваме му, Цецо. Къде? Аре, напред е там в... Бяга от мене, Цецо, давай. Нямам такова, Цецо. Нямам фаерка, майко. Но гадно да нямаш фаерка, бе. Той се прибра. Да, брат, аз се спих. Той аз спих, ама... Той мачи ме тим. Скочи. Чакай, аз му пиша. Чакай. Вау, на... Има ли хилтки много? Хита мазе, Цецо. Чакай си. Инава си шеп. Чакай, че ще ме дропне. Има 8-9 хилтки. Чакай, че ще ме дропне. Някакви сме прота на PvP. Трябва пак да ма тъпават до хома, че не се сетнах. Не ще сега. Ако тръгне той убива... Той не е толкова силен тос на PvP, аз го 3 пъти го ударих, ама... Да, ама... Я го да си нещо бърне капендър 6. Взема си пунч, взема си хелтки. Няма смисъл, дай да взема такива работи, да. Трябва ми да го довърна някаква пажна. Да, и тогава се мъртва, фанали го, ама трябва ма портниш там да взема стренчка и спитка. То сме го вари там по... Чакайте да е с къв мече. Не е с кнок. Гътна го в фалата. Да, бе. Да. Нямаме ли фаерки, бе? Не. Изгни, бе. О, то гътна в фалата. Знаеш как садва. Ду. Някак как си го хитнах. Пасвака ли? Какъв е този? Сте си имена, бе, песвака. Ле! Дропвам го, да, знаеш. То се фулкат песвака. Скачим тук. Бах, то с какъв е бот. Вау! С кнок ли тя меча, бе? Фит. О, ще да дропна. Че няма много хилтки, заради това се прибирам, брат. Аз останах с една хилтка. Брат, какво... Такова Иначе я го дропна, брат. 3 пъти го гътна фалата, ама добро PvP стана за начало. Така... Дафи... Мога се мога да правя, ама трябва да си направя хилтки. Това е ми... Ганното че. О, геймър, тук е някакъв остав. Фортни са да ми фиксета. Табас. Това е забранено, няма да ми го фиксва, ще ми бъде. Какво е забранено, бе? Да, бе. Забранено е. Забранено, да, бе, тук какво ще... ще... няма, да, бе, взема да взема ба. Взедеш 3 Когато бама, бе. направя там величета. Аз сега скачам айрънка. Си взема паражоли. Аз имам филите, ма. Ето, чакай да взема, да сложа тук ни работи, виж. Виж какво ще слагам. Чай подреда, айди. Спална. Айде, аз съм спалнче. Не, фърли каската. Чай подреда тук. Дъма сет. Чай, сложа доста работи. Аре, знаеш, аз пия. Къде отиваш? Дупка. Спаун. Има един спаун. Има един деца казва Сеона. Той е фулка. Не, песвака. То с песвака. Някакъв си е. То с песвака, той ми викаше, че съм килора. Нали тебе проверяха се пред малко. Да. Дай сам 10 минути ти давам максимум, ще ме проверяват. Ти скочи ли, бе?
Да, вече скочих тук що. Скачам. Ого, взех си барут. Yes. Малка шата цапна. Там има горе някакъв. Хубаво. Къде не мога го цапна, бе. Сега ще чапна, викам. Туф. Ба как си го... Моя! То скочи! Давай, ето! Убива на 3 хита, дай. Дропна го. Да, бе. Да, идва си. Дай, аз бягам, ти баквам се се взима. Дафи хак! ОМГ! Тъпа Дафи. И друг моби. Дъма Да, беше, да, отзаде. Аз чуя кой пи, брат. И гледам зад мен някой дъма. Какво се... Има дропна. ОМГ. Скачаме ли пак? Да. Ще взема хорошо. Това е новия хом, забравих да кажа. Чакай се сет. Айтеми. Как са много? Да, бе, как си го убихме? Тук има бекон ли, бе? Не взимай по 0, взимай по 10 там. Защото... Да, бе, аз 8 взех. Пак ли спам дупка? Да, бе, сега ям годинка и сега... Аз нямам годинки. Ето са, Окей. нямам. 5 годинки. Ти... Пия. Чакай, да, Шепърча скача. Шепард, нека скочи, аз ще го дропна и рънка. Ето при тебе. То не е проблем. Вау, как си ролбаква серверчето. Някакъв си махитна. Аз ще ва убия. Ого, диамантинка. Къде? Щях да го дропна бързо. В тунела, нали го знаеш, един тъмен тунел. Аха, сега идвам. Бързо. Аз отивам взимам след идвам. Шепърт е зад мене. Нека бе, какво. Оня са... Ето го. Ще го дропнеш, вярвам в теб. 2 хилт! Убили те. Не, паднах в пайжената. И то би. Аз качам кожанка. Бързо. Точно къде я ме кажи някъде. Някъде там горе ли къде? Оня шалевницето, трябва да го убим. Паднах в пажната ужас. Намери го. Шепард намерих. Щях да убия Шепард. Едно сърце, брат. Това е много тъпо, брат. Свършиха хилтки. Странички. И на Шеп... Ами... Къде е Ако Шеп? да направим странички. Да скочим. Да, ма не в клипа. То се е бил про едно. Няма нищо. Не имаме ли материали за хелтки? Нямаме. Имаме, аз имам злато, имам единия. Чакай тук малко да я покажа. Аз ще конфирмата за нея, брат. Получиваме някаква си... Тук е някаква къщичка. Има подаръци. Това какво не знам, ще е или не знам какво е. Знаете, Хомани е на... Кажи, Хомани на какви координати е? На 1000 и колко беше, нали? Да. Още 2 нули да служи отзади. Тук е някакъв снежен човек с метуаля, това не знам какво е. Аз качвам Коледна такова. шапка. Овца. Само една спидка остана. Ако искаш спри сървъра, ти сървър. Ето няма смисъл, това остават някакви секунди. Тук някой еленче има. Уоу, еленче има голям тумбак. Тумбак. Къде са, човек? Къде са Нямам бутилки? стренчки. Не знам къде имам бутилки. Аз ще направя. Ето сега 3 секунди и свършва клипа, мисля. Портни се, че ми свърши храната, да спрем клипа. Нали да край. И това мисля да бъде от мене. Аре, Ивчо. Хубаво, и това беше от мене, бъба.